Добре дошли. Виждате, че нашата ангажираност е огромна и за първи път образованието го поставяме толкова в центъра на това, което правителството е поело като ангажимент. Защото съм убеден, че неграмотността или по-доброто образование, или по-качественото образование води до по-добра квалификация, оттам по-висок брутен вътрешен продукт. Над 700 милиона се заделиха за образователна инфраструктура. Огромни пари, никога не са се давали такива. С по 330 милиона сме поели ангажимент повече да даваме на година за учителите. Защото тук си социалното министерство, и вътрешно министерство, здравно министерство, полиция. Те са спомагателни органи. Те трябва да помогнат. Това, което каза и Дончев. 22 000 деца повече. Ако си представите как изглеждат 22 000 деца, неграмотни. Това тази година сме успели, благодарение на усилията на всички, които сте тук и тези, които ги няма, да се вкарат в класните стаи. Така че много направихме, но не само, че темпа, не само, че ангажимента, не само, че усилията ни не трябва да намаляват, а точно обратно. Да ги увеличаваме, да помагаме на учителите, защото истината е в това. Учителката или учителя се запомнят до живот. Каквото ни даде първите години на образованието, това след това формира и всяка една човешка личност. Така че моето присъствие тук е да задължа министрите на вътрешните работи, на здравеопазването, на социалното министерство да подпомагат всичко, което е необходимо да се прави, за да продължи тази програма. Да, някои ще кажат, това ще даде резултати след 10 години. Ние правим и много неща, които дават резултати веднага. Днеска е сега Нанков отива в Мизия с асфалтирани улиците след наводнението. Това са бързи неща, за да показваме на хората. Ако имаме претенциите, че сме правителство с дългосрочна визия, това е най-яркото доказателство. Да, резултатите ще дойдат след 10-11 години, когато всичките тези деца, които ходят сега на училище, ще завършат гимназия. Когато вече ще се включат и ще градат нататъка държава. Така че, каквото сме поели като финансов ангажимент, защото обикновено това спира, ние ще го изпълним и го изпълняваме. И мисля, че няма съмнение. На всички останали, на синдикати, на да не пропусна някой, разчитаме да продължат това да го правят с двойно и тройно повече усилия. Полицията да помага, социалните служби да помагат, всички мерки да действат едновременно като екип. Това е нашия щаб, където го виждате тук. Резултатите, ние няма да сме сигурно на тези постове, никой от който е в тази стана след 10-11 години, следващите поколения ще го почувстват. Това, което сме разпоредили, Wi-Fi за всяко училище, изключително важно, ще го финансираме допълнително. Вие трябва да кажете къде, в кои стаи или цялото училище или в кои зони и как да става. И цяло ще се облегнем на експертизата, която ще предложите. Така че ви пожелавам успех. Разгледайте всички детайли, проблеми, какво трябва да се направи. Защото и административната реформа, това, което правим. Ние октомври месец възнамеряваме да качиме всичко на електронен носител. Така че като министерства, като общини работят изключително напрегнато всички месеци наред и виждате по 6, по 7 услуги минават на електронен носител. А това означава, че ние всеки един човек, за да може след това да си намери работа и тя да е добре платена, така както искат синдикатите, ние трябва да ги накараме
да имат тази квалификация, да им подсигуриме условията да могат да го правят. Пожелавам успех всичко, което министрите и шефовете на служби трябва да направят в тази посока, да продължат да го правят. Поощрявайте хората, които го правят. Стойте зад тях, за да могат да са сигурни в това, което правят, че се подкрепя. И аз мисля, че няма по-добро дело от това, което правим в момента в тази тема. Желая ви успех. Ще ми извините, че много още неща имам да свърша. И министрите са на ваше разположение да дебатирате по всяка една тема. Благодаря.